Здравейте, аз съм Мариана Векилска, вие сте с България в 60 минути. Ето част от акцентите в предаването днес. Наводнени пътища и къщи, паднали дървета и задръствания в страната заради обилните валежи. Поставиха нови пешеходни пътеки и легнали полицаи на опасната пътна отсечка Симитли-Банско. Нови мерки за чистотата на въздуха, къде и как се случва това. В тази студена дъждовна вечер ще бъдем в Смолен, в Перник, във Варна, в Русе, във Велико Търново, Симитли, Монтана, село Брани поле. И да видим кой откъде се включва. Величка Петкова, разбира се, предава от Смолен. Йоана Миланова се включва на живо от Перничко. Роман Сушков от Русе, Ирина Николова от Благоевград. Здравейте, колеги! Времето днес не е спокойно и добре никъде, като гледам. Но сега... Да. Здравейте, така е. Чувам шуми от дъжд, не мога да определя точно откъде вали, но вероятно на повечето места продължава да вали. Това ще е и акцента, последиците от дъждовното време в нашето предаване, поне в началото. Започваме. Вятър и проливен дъжд вместо сняг, такава обстановката днес в Родопите и много паднали дървета. Пет коли бяха затиснати от дървета в Пампорово. Протече и покривът на театъра в Смолен. Величка Петкова сега с подробностите. Здравей! Продължава да вали, чувам. Здравейте! Да, ако не виждате, тъй като вече се стъмни, то поне може да чуете шума на дъжда, който вали в Смолен и региона вече повече от 24 часа. През нощта по високото имаше и много силен вятър, заради който дървета паднаха върху паркирани коли. Общо 5 автомобила са пострадали и само по стечение на обстоятелствата и за щастие няма жертви, защото както успяхме днес да разберем от Пампорово, където бяхме през деня. Най-напред около 4 часа е паднало едно дърво, след което пожарникари са дошли да го разчистват. След това са паднали още две дървета и са затиснали още 4 автомобила. Днес имаше операция по рязането на дърветата и изтеглянето на автомобилите. Това се случи в рамките на около 2 часа и половина в обедните часове. Автомобилите вече са изтеглени. По тях обаче има доста сериозни поражения. А хората, които са на почивка в Пампорово, туристите, настанени в хотела, споделиха не пред камера, но пред мен споделиха, че се притесняват да не паднат още дървета, а при още един такъв инцидент, дърветата там са високи поне по 10 метра, може да има сериозни поражения и по самия хотел. В Пампорово заради лошите метеорологични условия ски зоната не работеше. В крайна сметка навсякъде вали дъжд. Пътищата са мокри, реките са с повишени нива. Все пак в язовирите има достатъчно обем и за щастие няма сериозни последици, т.е. няма наводнения. Не такава обаче е ситуацията в сградата на Родопския драматичен театър, където покривът протече. И сега до мен е директора на театъра Румен Бечев. Господин Бечев, къде тече? Ами къде ли не тече? Просто тия течове се появиха незнайно как, незнайно откъде. Това не мога да ви го кажа. Може би трябва да спре дъжда, за да може да се обследва целият покрив, за да видим къде какъв проблем има. А иначе проблема с тече наистина е голям. В Оето тече на няколко места. Там, където се складират декорите, също имаме проблеми, но ние всичко това го обезопасихме, нали, все пак да няма някакви поражения върху тях. И следим просто ситуацията, защото никой не знае откъде ще протече. Преди броени минути аз влязох в фоето на театъра и забелязах наистина кофи сложени навсякъде. Така ли се спасявате? Еми, за сега така се спасяваме. Дано това да стигне. Дано... Просто ние трябва да внимаваме.
по какъв начин да го обезопасим всичко това, което е в тази прекрасна сграда, защото всички знаем, че тази сграда е една от най-добрите в България. И просто мъчно ми е да ви кажа за това, което се случва тук. Текат ли в момента репетиции? Попречили ли тези течове на репетиционния процес? За щастие на сцените нямаме течове, така че в момента се репетира. На 20 и 21 имаме премиера. Надявам се, че няма да има някакъв толкова голям проблем, че да се отложи премиерата. Работя в момента, репетиции има. Да. Добре, разбрахме, въпреки лошото време и въпреки течовете в театъра, тук текат репетиции и предстои премиера. Това е от тук, колеги. Благодаря ти, Величка, за информацията. Сега продължаваме към други точки на България, за да видим какви са последствията от обилните дъждове там. При дошлите води на река Градевска край Симитли отнесоха джип. Шофьорът му решил да мине през малък мост. Нивото на реките е високо, а има ли опасност от скъсване на диги и преливане в района? Ирина Николова предава на живо сега. Здравей, Ирина! Къде се намираш точно и да ни кажеш как е станал инцидента с джипа и каква е съдбата на шофьора му? Здравейте, аз се намирам в района на река Струма. Само искам да ви покажа колко е голям разлива на реката тук в момента. Това обикновено са баражи, които много ясно личат в момента, както виждате. Обаче трудно може да се разбере къде точно са баражите. През последните няколко дни тук не е спирало да вали и това е доведе до покачването на река Струма с около 2 метра. Само за последното денонощие водата се е покачила с около 2 см. Нивото обаче постоянно се следи. За момента няма опасност от излизане на реката от коритото и разливане или заливане на земеделски площи. Нивото около всички села тук в района се следи. Съответно и логично нивото на водата е покачено и надолу по течението в Кресненското дефиле, но няма никаква опасност и там. Около 2 метра ни обясниха хората, които постоянно следят нивото на водата, че остават за да достигне до критичните нива, които беше достигнала през 2010 година, когато, знаете, излезе и така беше откъснат и част от главен път Е-79, имаше на отнения. Като цяло, в цялата област навсякъде са повишени нивата на реките. Река Градеска, както и ти каза, Мариана също е покачила нивото си. Виждаме обаче кадри в момента. Да премине през брод, който обикновено... Да, точно такива който кадри се виждам. Опитал да премине през брод, който обикновено шофьорите използват, за да преминат река Градеска, която по принцип не е много дълбока. Имам участъци, където наистина е много плитка. Шофьорът не е преценил, че точно там, където е решил да мине водата, всъщност заради дъждовете достигнала до 1 метър. Сами може да си представите колко е буйна реката. Отнесла е автомобила, с който той се е движил. Автомобилът е успял да се закачи и да спре на пешеходен стар дървен мост, който използват хората от района, които се занимават със селско стопанство. Така мъжът е успял да се спаси и да излезе невредим от автомобила си. Джипът се е задържал известно време на въпросния мост, след което и мостът, и джипът са били отнесени от водата. Мъжът, според информацията, която имаме, не е поискал съдействие от екипите, спасителните, така че да бъде изваден автомобилът му. Проблеми имаше с и река Рилска в района на Кочериново, където така водата беше придошла. Имаше опити на водата да излезе от дерето, но няма залети нито къщи, нито селскостопански дворове, въпреки че водата е буквално на сантиметри от там, където в момента голяма част от стопаните отглеждат животните си. Няма опасност, повтарям отново, нито за животните, нито за хората. Ние продължаваме да следим обстановката в областта. Впечатляващо наистина е как изглежда река Струма, колко е огромна, колко е широка. Това, с което каза също 2 метра нагоре, е доста сериозно. Кадрите с този обърнат джип наистина бяха потресаващи. За щастие, наистина хубаво, че човека не е пострадал. Сигурно много се оплаши, обаче не знам поне аз, ако бях на негово място, как ще я да реагирам в тази ситуация. Сега към Пернишко, където е обявено частично бедствено положение. 20 души са евакуирани от Батановци. В Ярджиловци и Черна гора улиците са превърнати в реки заради проливните дъждове и последвалите наводнения. Йоана Миланова сега обобщава информацията за обстановката там. Йоана, здравей! При теб изглежда по-спокойно. Макар, че реката е огромна също. Добър ден! Да, наистина реката е огромна. Частично бедствено положение е обявено в Пернишко. То е в сила за Батановци, Ярджиловци и Черна гора. Улиците...
тези населени места наистина приличат на реки, наводнени са дворове и мазета. Най-сериозна е ситуацията в Батановци, където се намирам в момента. Сега ще ви покажем как изглежда картината. Тук това е една от частите на населеното място, които са най-сериозно наводнени. Както и ти каза, Мариана, около 20 души са евакуирани. По наша информация, те са настанени при свои близки и ще се опита тук местната управа да създаде организация, те да бъдат в последствие обезщетени за щетите, които им нанесе природното бедствие. Тук преди около час беше заместник регионалния министър Николай Нанков, който се запозна с обстановката и заяви, че ще бъдат търсени причините за наводнението. Очаква се нивото на река Струма тук през следващите часове да се повиши още, поне такава беше прогнозата на кмета на Перник Станислав Владимиров днес. Нашият екип днес бе и до Трън, където също бе обявено бедствено положение тази сутрин. Там река Ерма излезе от коритото си и също заля някои дворове. Не се стигна до евакуация. Изгражда се дига на реката и като че ли ситуацията там изглежда по-спокойна. Йоана, благодаря ти. А в Русе, в района на Дунав мост, се наводни пътя към свободната зона, или както е по-известна, безмитната. Още сутринта започна изпомпване на водата. Какво е състоянието в момента? Включваме на живо Роман Сушков. Роман, здравей! Здравейте! Слава Богу, в Русе нямаме такива ситуации. Защо говорим за безмитната зона? Защо тя е един огромен логистичен център, най-големият от 6-те безмитни зони на България. Дъждът, който падна последното денонощие, е около 26,5 литра на квадратен метър, което не е толкова много. Там обаче редовно се образува една локва. Сега ще си говорим с Пасимир Димитров, директор на дирекция Обществен ред и сигурност в община Русе. От кога и този проблем, кога ще бъде решен? Този проблем е преди повече от 12 години, след рекултивацията на съществуващия горотвал. Естественото отводняване на този район е нарушено и тъй като там няма изградена канализация, а е най-ниската част на околния район, затова се събира при всеки проливен дъжд това количество вода, което затваря пътя. Решението какво може да се направи? Решението е изграждане на гравитачна канализация, която да отвежда дъждовните води до река Дунав, което е доста скъпо и минава през имоти, които са с различна собственост. Включително и под жп линия трябва да мине такава една бъдеща канализация. Или друг вид канализация, която с ретензионен обем, в който да събират дъждовните води и да се припомпва до най-близката канализация, която се намира в района на Дунав мост. Защо говорим с представител на общината? Защото, нека да кажем, това е общински път. Отново, като че ли вината е към община Русе. Какво може да направи община Русе? Община Русе е направила това, което със собствени сили може да направи, със собствен ресурс. Монтирали сме една помпа, която е с автономен двигател, независимо от електричество, дали има ток или няма. И изпомпваме тая вода с едни шлангове, пак до канализацията, която се намира на около 6-700 метра от това ниско място. Нека да кажем, че се покачва и река Дунав. Близо 5 метра е вече нивото. Прогнозите са да продължи да расте. Има ли връзка с този проблем? Връзката е до толкова, доколкото не позволява да попива, тъй като това там е нанос, именно от река Дунав е извадена фракция, с която този район е освоен. И високите нива на река Дунав не позволяват водата да попива. Тоест трябва да бъде изпомпена. Когато човек е там, дори и не специалист като мен, вижда, че ако този завой, който ние показваме на нашите зрители, то около 30-40 метра се повдигне с 1 метър нагоре, водата няма да може да прелее. Да, това е решение, което би отводнило пътя, но за съжаление това повдигане на пътя ще наводни съседните имоти. Тоест, толкова бързо решение няма как да се вземе, т.е. да се вдигне пътя за сметка на останалите имоти, които са около него. Ами за сега, значи, решението е изпомпване, което вие правите редовно? Ами да, повече от 12 години помпата е там и това е решението, което необходимия ресурс го имаме. За съжаление, денонощно някой трябва да бъде там. Колегите разказаха за много лоши ситуации в Родопите, в Югозапада, в Перник, в Трън. Поддържате ли връзка с хората в областта, в нашия регион и какви са данните за сега?
В нашия регион поддържаме връзка преди всичко с кметовете по поречието на река Русенски лом, която е проблемна за нашия град. А освен това имаме изградена система за следение нивото на язовир Николово. Той в момента още преди тези валежи, благодарение на тази система, го контролираме, го изпускаме до предвидените нива. Благодаря ви за тази информация. Разбрахте, няма проблемни места в Русе. Днес се наводни булевард България, но там проблема е много голям. Ние за него ще разкажем някой друг път. И утре, и в други ден, както знаете, се очакват валежи. Надяваме се, силно се надяваме, че няма да има такива положения, каквито видяхме преди мене в другите преки включвания. Благодаря ти, Романе. И във Варна, както и в Русе, определени места се наводняват при обилни дъждове. Къде е най-опасно, ще ни покаже сега Силвия Русанова. Здравейте, представям ви Атанас Балабанов, който е председател на Съюза на автоинструкторите във Варна. С него сега ще направим една кратка разходка във Варна, за да ви покажем горещите водни точки в града. Във Варна дъждовната обстановка започна още от събота. От снощи до обяд днес се изваля дъжд, колкото е нормата за половин месец. И така, сега към тези неврологични точки. Много ли са те? На територията на Варна имаше много такива неврологични точки. С течение на времето на годините, част от тях бяха оправени, но все още съществуват места, където редовно се събира много дъждовна вода, която възпрепятства движението. Една от тези точки, това е на булевард Христо Смирненски. От години се събира вода на едно и също място и така и не успяха по някакъв начин да я отводнят тази вода, тъй като при положение, че в близост до тази точка има и дере за отводняване. Ето, вземете и кръговото. В момента вижте как е пръста. При един по-силен дъжд тази пръст се слича на асфалта заедно с падналите листа. Съответно, те отиват и към шахтите. И тези шахти се задръстват. Другата причина, може би, това е, че самите отводнителни канали не са направени за такъв голям дебит вода. Ако попаднем в такава ситуация, наводнена улица, как да постъпим? Моя съвет е, първо, ако имаме възможност, да избягваме такива участъци. Второ, ако виждаме, че можем да преминем през този участък, то това трябва да стане с възможно най-ниска скорост, за да не засмучи вода самия двигател. И при дизеловите, и при бензиновите автомобили. Ако това нещо се случи, това е пагубно за самия двигател, след което ще се наложи основен ремонт. Когато се заобикалят такива участъци, се налага да се навлиза и в насрещното движение, което пък от своя страна, освен задръстване, създава и предпоставки за пътно-транспортни произшествия. Другото така наречено явление аквапланинг може да се получи, когато управляваме автомобила дори и със скорост от 50 км в час. Ако попаднем изведнъж в място, където е събрана много вода, се получава това явление. Самото явление е попадане на воден слой между асфалта и гумите на автомобила, при което явление автомобилът остава неуправляем. Единственото, което може да направим в тая ситуация, това е да задържим здраво волана до момента, в който автомобилът попадне на сцепление, т.е. до момента, в който гумите се зацепят с асфалта. Утре продължават дъждовете в Варна, така че очакваме отново улиците да се наводнят, така че още веднъж внимавайте, когато шофирате. Ценни указания, наистина и важни съвети. Човек да не му се пада да шофира в толкова мокро и в толкова дъждовно време. Още информация за обстановката в цялата страна. Очаквайте в емисията новини по света и у нас. Вие сте с България в 60 минути. Ето какво ще видите още до 6. Кой е най-малкият благотворител у нас? На гости на Военноморското училище във Варна. Една история за хората на морето. Калчо Петков се качва днес на буклучарски камион.
и към района на Симитли, където на няколко места бяха поставени така наречените легнали полицаи. Конкретно за главния път за Банско, Гоце Делчев и останалите курорти в Югозападна България става въпрос. Хората там от години се оплакваха, че колите се движат много бързо, което е предпоставка за инциденти, а и им пречи. Живеещите в кварталите най-близо до главния път в Симитли разказват, че допреди няколко седмици е било почти невъзможно да пресекат пътната настилка, защото шофьорите често не намаляват и не дават предимство на пешеходците. Не са малко и инцидентите станали в района, именно заради високата скорост, която се движат автомобилите и неспазването на пътните знаци. За безопасността на хората върху поставените вече неравности има и обозначени пешеходни пътеки. Живеещите на улица Предел вече могат да пресичат по-спокойно благодарение на тези пешеходни пътеки. Сега намалят. Нагоре има още две и се съобразяват се всички водачи. Ето както в момента виждате, намалят всички, са по-внимателни, което е по-безопасно и за нас. Тук пешеходци, възрастни хора пресичат. Заради честите нарушения, които правят шофьорите в този участък, доскоро почти всеки ден имаше и полицейски екипи, които следят за неспазването на закона. Жителите на Симитли са доволни от предприятите мерки и казват, че вече всички водачи са по-внимателни. Сега вече по-спокойно ли пресичате? Как беше преди? Преди беше лошо, сега е по-добре с тия полицаи, с тия легнали полицаи, по-добре, не карат бързо. Особено петък и неделя беше много трудно, сега е по-спокойно. Добре, сега е по-добре много. Сега от как е тук от един месец е много добре. Дойдеха, направиха за 3 дни. Направиха, сложиха, бодисака, всичко. Движението е малко нормализирано, няма ги тия високи скорости. Определено се намали скоростта, докъдето има спящи полицаи. Оттам нагоре пак си е същото. Живеещите в района искат да бъдат поставени още няколко подобни съоръжения на пътя в посока Банско. Нужно още един-два по-нагоре на улицата, защото махалата ни е дълга. Не свършва тук махалата. Имаме обещание от кмета, че ще сложат поне още един или два, което ще стане вече по-спокойно за живеене в нашата махала. След като само за няколко седмици съоръженията доказаха ефективността си, от община Симитли обмислят да бъдат поставени още в различни точки на града. Да внимават от община Симитли, обаче как ги поставят тези легнали полицаи, защото чудесно изглежда всичко, да, дисциплинират ни те като шофьори, но използва момента да повдигне въпроса за масовото неспазване на утвърдения стандарт за легналите полицаи, които се поставят в България, защото стандарт има. Как е възможно обаче просто да се изсипва някакъв асфалт или някаква маса, както прецени някой на място. И никой да не държи сметка как се прави това. Колко са високи тези купчини, колко са широки, имат ли маркировка, дали не се засилваш и не минаваш през тях, защото не ги виждаш изобщо. Шофьорите нека си трошат колите после. Начинът, по който се процедира с легналите полицаи, е поредна проява на неуважително отношение към българското население. И сега към едно място, в което има грижа за хората и конкретно за чистотата на въздуха, който те дишат. От няколко дни ви обещаваме да подишаме, образно казано, монтански въздух и ето, че ще успеем най-накрая. Струва си, защото Монтана е един от 6-те града в България, в които се взимат мерки за по-чист въздух. Ето какво предават кореспондентите ни оттам. Монтана е сред 6-те български областни центъра, които получават допълнително средства за борбата с мръсния въздух по програма Чист въздух, финансирана от фонд LIFE през Брюксел. Това съоръжение зад мен е автоматична станция за измерване на твърди финни прахови частици с размер 2,5 и 10 нанометра. Двете станции за измерване чистотата на въздуха в града ще работят 24 часа в денонощието, а резултатите ще стават ясни още на следващия ден. На мониторите се виждат моментните стойности на твърди прахови частици с размер 2,5 нанометра и с размер 10 нанометра към момента. Станцията е пусната още декември месец, в момента е в тест период и някъде в април вече ще бъде въведена, може би, в централната система на България. Предвижда се и промяна на уредите за отопление на 500 домакинства с такива с екодизайн на газ и на пелети. По този начин ще се облекчи значително изхвърлянето на твърди и фини прахови частици в атмосферата. Това оборудване
позволява в дните, които има превишение на нормите на фините прахови частици, съответно в тези дни тези филтри да се изпратят в специализирана лаборатория, на които да се направи съответния анализ и да ни покаже на какво се дължат превишаването на нормите и завишените нива на фините прахови частици. Дали са на химични замърсители, дали са на физични и така нататък. И съответно, въз основа на това ние да вземем мерки за отстраняване на замърсителите. Проектът «Чист въздух» продължава до 2023 година. В момента стартира още един проект по оперативна програма «Околна среда» за модернизиране домакинствата на Монтана. Интервенцията е подобна, само че там допускат финансирането и на климатици. Искам да подчертая, че топлинните уреди, които домакинствата ще получат, са абсолютно безплатни. Цялото финансиране е 100% грант към община Монтана, респективно към гражданите. Съответно, няма да бъде засегнат само град Монтана, но и цялата община. Това са и 23-те села. Монтана е първият български град, който монтира такива станции и преминава през тестовия период. Има професии, за които никой не говори, и хора, за които никой не се сеща. Това не значи обаче, че те не са важни. Такъв е случаят, ако работиш с сметосъбирането, например. Калчо Петков обаче се сеща за всичко и сега предава на живо, за да ни срещне с хора от бранша. Калчо, здравей! Здравей, Мариана! Ние сме с моите нови приятели Ерол и Гошо, които работят в чистотата. Здравей, Гоше! От колко години си в този бизнес? От 14 години съм. Цапам ли много, Гошо? Много. Много. А уважават ли труда ви? Вие минавате всеки ден с вашето камионче, събирате кошчетата. Никой не уважава труда. Никой. Просто културата на хората е... Няма срамна работа. Ти как избра да работиш в чистота? Как избрах? Неволя. Поневоля. Така, ето го и Ерол. Здравей, Ерол. Здравей, Ерол. Казва, че от много години в бизнеса. Доста време. Ерол, колко контейнера на ден минават през ръцете ти като тон? Около 200, може да е повече от 200. Какво събираш, какво намираш в контейнерите? Най-различни работи, абсолютно. Например? Например, съм намирал и пари, съм намирал и злато, съм намирал телефони и такива работи. Древни работи. Добре, аз не мога да си обясня едно нещо. Може би ти ще ми го обясниш. Тук е контейнерът, те идват и си оставят турбичката до контейнера. Защо го правят това нещо? Значи това нещо не мога да ти го кажа. Просто аз си минавам, обслужвам си контейнерите, дигам си, чистя си. Та е нататък. След нас вече е пак същата работа. Аз да ти кажа, винаги съм се мечтал да вдигна един такъв контейнер. Те се казват бобър, нали? Да, бобър. Да. Ела да ми покажеш откъде се вдига този контейнер, да видя дали ще мога да го, да го вдигна. Добре. Какво правя? Значи от тук. Сега дигаш. Така, вдигаме. И надолу. И надолу. Пускаме. Добре, чакай да пробвам аз сега, защото човек не знае неволята, къде ще го накара един ден, мога да тръгна, ако няма срамна работа, Ерол. Няма. Сега. Абсолютно. Нагоре, нали? Нагоре, да. Така. Диде. Опа! Това. Сега? Това е. Сега надолу. Сега надолу. Това е. Ей, това блъскане някога може да ми влуди вечер, да ти кажа, като тръгнете. Е, сега, като са буклука вътре, нали, падна, е преста тръгна и събира буклука. Събира буклука. Да, събира буклука. Успех, Ерол, ти си от 5 часа сутринта на работа, отивай да се почиваш. А ние сега, Мариана и уважаеми зрители, искам и да питам по някое време две неща. Жена, една жена, която е... По някое време, да, като... Да, слушам те, Мариана, да. Ами, искам да ги попиташ, свиква ли се с миризмата? Първо. И второ, какво биха помолили хората... А сега ще попитам, да. Какво биха помолили хората да не правят? Един призив от хората, които се занимават с това, занимават се с сметосъбиране, към всички нас. Какво е най-дразнещото и нещото, което им създава най-много проблеми, когато събират буклук? Питай някой, който е в състояние да отговори. Добре, Мариана. Сега ще ти запозная с Миглена. Миглена, Мариана кара буклуджийски камион. Представи си, жена, която кара този голям камион и която, всеки ден ходи между колите. Меги, здравей! Здравейте! Сега,
първо да те питам, ти си жена, свиква ли си с миризмата в тези камиони? Ами, то вътре няма такава ужасна миризма, нали? Но да, на сметището, да, като се разтоварва. Меги, сега, ти си известна с това, че караш по едни от най-тесните улици в Русе и голяма част от това даваш назад. Хайде сега да видим твоите умения, защото това е един специален камион, който кара специални контейнери товари. Дай да видим как ще натовариш един контейнер. Как се реши да караш този камион? Ами, аз нямах такива намерения, но... Давай, тръгвай. Така ли иначе имам изкарани категориите? Добре, и благодаря много на шефовите, които ми се довериха да ми поверят, нали, такъв тип камион. Защото наистина има разлика от останалите. Защото... Давай смело да те питам, какво би призовала хората, които хвърлят около контейнерите, които не пазят чистота? Ние сме, да ти кажа, понякога много странно племе вкъщи, не хвърляме по земята, обаче като излезем до контейнера го правим. Ами да, наистина това е един много голям проблем в нашия град. Може би и в другите градове, не знам. Правят го това нещо? Правят го, да. Правят го. Ти си карала и тир, кое си кара по-леко? 25 тонен тир или този камион? Определено този камион. Определено, защото улиците са много тесни. Колите пречат, някой не се съобразяват, че на завойни трябва да спират. Пред самите контейнери спират момчетата, както и ние не можем да ги вдигнем. Ние ще успеем ли сега да натоварим? Ето тук има едни монитори, които операторът ще се опита да ги покаже. И ти с една голяма стрела сега ще се опиташ да натовариш един контейнер. Този камион сега като го караш, няма там двама души, които да се возят отзад? Да, тук шофьора всичко сам прави. А те помагат ли ти тези колеги да даваш назад? Когато даваш назад? Когато съм с работниците, да, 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 да. А тук как ще се оправиш с това нещо сега сама? Няма проблеми. Така ли? Сега ще видим. Готови ли сме да пуснем стрелата? Може само да доближа до... Даваш много смело назад, виждам ли всичко? Така, и сега с какво с този джойстик? Ще излезе стрела? Като монитора гледаш да спреш точно на... На контейнера, така ли? Да. И сега започваме. Добре, какво казват твоите близки, като им кажеш, аз карам баклуджийски камион? Ама това... Никой не го счита за срамна работа. Давай, товари, товари. Абсолютно никой не го счита за срамна работа. А като малка, каква искаш да стане? То не е срамно, то е нестандартно просто. Пощальон. Кажи на Миглена. То не е срам, то е нестандартно. Разбирате, обикновено жените искате маникюр, искате по-хубава работа зад бюро. Ти в един момент обаче се решаваш да се качиш на този камион, а преди това си карала и тир. Да, да. Само секунда, че... Харесва ти работата. То тук с компютър не е проста работа всеки да се качи и да започне да товари. Нещо обърках ли? Не, нищо не обърка. Тук малко по-бавно стават нещата. Така ли? Пречи ми малко на Миглена да си върши работата, ми се струва. Ами, малко и пречи, но тя мисля, че ще се справи. Ами, не, то не зависи от... Тръгнахме ли? Ето сега мисля, че вече тръгва джойстика или още не? Още не. Какво ще дадеш на друг? На друг контейнер. На друг контейнер. Добре, този контейнер. Малко ние пречим, Мариано. Там идва, защото трима души сме се напъхали в тази кабина. И тя и малко така се притеснява все пак, че я дават по телевизията. Снимаме, тя е отговорна, защото тук се изисква своята отговорност тази работа. Добре, това нещо има стрела, има жици работи. Как ще се справиш? Не е лесно, Калчо, да си концентриран и върху това, което правиш, и то да е толкова отговорно, и да отговаряш умно на въпросите, с които ти я обстрелваш. Атакувам, да. Атакувам, но ето вече предполагам, виждате стрелата как се вдига и как ще вземем този контейнер. Виждаме, виждаме, впечатляващо е. Ами, всеки път е различно, но 5, 4...
ние всички се спим на топло, вие тръгвате, за да ни е чисто сутринта, като излезем. Да, точно. Обаче след няколко часа става страшно. Май малко и пречим, защото това, като, това като заставане за сутрешен блок, нали? Е кауч. Ако работиш за сутрешен блок, по това време ставаш. Да. По това си приличат професиите ни. Да. В това време ето тя вдига контейнер. А, нека разкажи за семейството си нещо, Миглена. Ако водиш сутрешен блок сутрин, по-добре ли е? Сутрешен какво? Ако водиш сутрешен блок по телевизията, по-лесно ще отколкото да ставаш сутрин да караш къде. А не, това е по-добре. А семейството ти как възприема всичко това? Какво мислят? Ама това си... Значи в 21 век няма мъжка и женска професия. В смисъл има професия, която да я върши с любов и отговорност. А кой е по-добър шофьор? Мъжът или ти? А, той. Той защо? Да. Ами, повече стаж. Да, няма, той може ли този камион между колите да го кара? Мисля, че няма да успее. Еми тогава, значи ти си по-добър. Аз благодаря всъщност на всички колеги. Те са ме научили на много тънкости. Този занаят. Ти си единствената тук във фирмата, която кара такъв камион. Ами да, но се чувствам равнопоставена с всички останали. Е, какво равнопоставена ти даваш по толкова тесни улици назад, съм ти виждал. Какво значи равнопоставена? Добра си, няма да скромничиш. Ами, не искам, нали да... А добре, когато пътувате ти и съпруга ти, кой кара колата? Редуваме се. А то съпруга и с какво се занимава? Някога да. А ти на него, когато той кара? Ами и аз. А той с какво се занимава? Той е международен шофьор, кара камион над 12 тона. Ти си по-добра, няма да се притесняваш. Ти си по-добра. 12 тона, това е по-малко, обаче пък гледай с какви неща оборудвам. И на двамата има омръзнало да карат. Ние ще се опитаме да слезем. А, къде е ръчката, да? И на двамата има омръзнало да шофират каучо, да ясно не. Е. Не. Доставям удоволствие, даже. Да. Сега на таксиметрови шофьори се казва лека, доходна и безаварийна. На вас как трябва да се каже? Лека, чиста... Да. Нали? Да. И хората да се научат да спират и да ви правят нещо. Ами, да. Поне пред контейнерите да не спират. Да. Каучо, ами, това ли е? Преди да си сляза от кабината, да стой! Стой! Преди да си сляза от кабината, нека използваме тази огромна трибуна на нашето предаване и на БНТ изобщо. Да. Нека да каже Миглена какво... Нека помоли, нека призове хората, освен да не спират очевидно около контейнерите, за да ги възпрепятстват. Какво друго е най-наболяло да не правим? Какво да не правим, за да не им пречим на работата? Меги, да. Какво, освен да ни спират пред контейнери, да си хвърлят буклука в контейнер, какво друго трябва да направят хората, за да улеснят и да ценят вашия труд? Ами това са основните неща. Да пазят чистота, защото това е нашия град. Случват ли се шофьорите да ви свирят, когато спрете да товарите, че да, бързо? Много, много често, но... Аз не обръщам внимание на тия неща. От силния пол се чуват разни реплики, обиди и така нататък, но това е нашата работа. Смисъл, трябва да бъдат по-търпеливи. Ами това е, Мариана, наистина хората да бъдат по-търпеливи, когато тези камиони спират, за да чистят буклука, който ние правим и към хора, към които ние не винаги сме толерантни. Както казаха и колегите на Меги и самата тя, не винаги си хвърляме буклука точно в контейнера. Лично аз не мога да си го обясня защо е така, но както се казва, когато има друг да чисти, пък защо аз трябва да си го хвърля в контейнера. Така ли е, Меги? Да. Мариана, това е от нас. Благодаря ти, Калчо. Благодаря ти специално за това, че ни запозна с тези хора и за това, че ни накара да се замислим за техния труд. Може би вече ще го уважаваме малко повече, защото той е важен. Без тези хора и без тяхната работа не можем. Така че нека се съобразяваме и с другите, освен със себе си. България в 60 минути продължава след малко. България в 60 минути продължава с една история за страстни любители на театъра. Те станаха известни като театралните пилигрими. Онези хора, които организират масово ходене на театър, пълнят автобуси желаещи, които се изсипват в театралните салони в големите градове. Това са Антуанета Мария Стоянова и нейните съмишленици от пловдивското село Браниполе. Аника Ирешинов разказва какво правят тези хора сега.
Групата на пилигримите от Пловдивско днес наброява над 1000 души. Гордо заявяват, че за 9 години няма заглавие от афиша на любимия им народен театър, което да не са посетили поне веднъж. Като отидеш там, само като помиришиш миризмата на сцената и те връща някъде в ония минали години. Помислиш си колко народ са играли, колко души са раздали на тази сцена. Аз взимам все на първите редове. Близостта с артистите. Много е силно. Много. Не зная как им е сега в това трудно време. Всеки ден съм ги мислила. На нас те са дали толкова много обич, толкова любов. Сега обаче театърът за тях е само спомен. Много трудно само със спомени. Със спомените, с това, което сме гледали, с това, което имаме в сърцата си от всичките тези 9 години. Всеки ден някой звъни и ме пита. Всеки ден. Чакат спектакли и всеки ден питат. Кога, казвам скоро. Представете си 50 човека или 180 човека, както бяхме по 2 и по 3 автобуса. На магистралата съм се прехвърляла от единия на другия, на третия, за да се обясни, да се каже всичко, как да се държат в театъра, какво да очакват, коя постановка гледаме. Един човек води поне 6-7 с него. Тези 6-7 човека, ако са идвали с нас, на другия път водят още по толкова. Имаше хора, които са на 60-70 години, не бяха ходили в Народния театър. Пристъпват вътре, влизат и всякой казва, ах, каква красота. Или когато започва спектакъла, е нещо невероятно. Театралните поклонници дотолкова заобичали това изкуство, че дори решили да присъждат своя награда – фен – за цялостен принос. Сред носителите и са Деян Донков, Валерий Орданов и Ивана Папазова. Първата награда беше на господин Александър Морфов. За нас той е космос. Той е космос, той е най-големия. Затова ни казват морфисти. След като гледаш нещо на Морфов, после преценяш много. Не можеш да гледаш всичко. Морфов пък върнал жеста, като зарадвал стотиците почитатели с един от неговите аскери. Днес статуетката се пази отговорно в малката книжарничка на Тони в село Брани поле. В най-трудните ми моменти само поглеждам и съм усмихната и знам, че има много любов. Много. И така ти прилива. Антуанета е превърнала мястото в света е светих на българския театър. Афиши и снимки от любимите спектакли красят стените. В Хамлет го видях как 3 часа Мариус Куркински игра с чупени кости. Никой не разбра тогава. На един-два пъти му подадоха ръка много внимателно той. Той се качва горе на втория етаж, слиза 3 часа този тежък спектакъл. Той го изигра, без никой да разбере от публиката, че има счупени кости. Това е сила, абсолютна сила. Затова ви казвам, че артистите са изградени от сила и от обич, която раздават. И който може, нека я вземе. На театрално дърво пък са закичени билетите от посетените постановки. Много си е хубаво тук и тук си се зареждам. И някой като иска само минава, нека да погледна, казва тайната стаичка. Поглеждат, ей, тук бяхме, там бяхме, колко хубаво. И така, даваш им кураж, даваш им любов. От кога заради COVID не сте окичвали нов театрален билет на вашето театрално дърво? Еми последно беше от юни месец на Ивана Папазова наградата, от тогава. Такъв дълъг период на пауза не сте имали? О, не. Ни седмица не сме изкарвали. Не. Пилигримите вярват, че много скоро организираните пътувания ще са възможни и за тях театралната завеса ще се спуска отново и отново. Чудни хора, наистина, да не забравяме обаче, че театрите са отворени, актьорите продължават да творят, да играят. Ето, сещам се, онзи ден срещнах Димитър Живков, който прави един изключителен моноспектакъл, Живак се казва, много е забавен. Играе сигурно поне 7-8 роли там. Ако погледнете и афиша на Народния театър Иван Вазов, на ден се играят по 2 постановки, общо взето почти всеки ден. Едната на голяма сцена, едната на камера. На сцена. Да, спазват се мерки за безопасност, да, много по-малко хора са в залата, но нека не си спестяваме това удоволствие, смеха, драматизма, наградата, която даваме, когато отиваме и гледаме това, което са върху което са работили актьорите. За тях това е най-голямата награда, наистина. Така че театър има и трябва да сме там, не само за да подкрепим театъра, а и защото наистина е голямо удоволствие. Сега ще ви срещнем пък с 6-годишно момиченце от Велико Търново, което отряза косата си, за да я дари за изработването на перука за друго дете,
което е болно. Мирела Дончева е при Деница Иванова, нейната майка и фризьорката, което се превръща в своеобразен посланник на това добро, което се случва между деца. Мирела, здравей! Здравейте! Здравей, Мариана! Нашият екип е изключително впечатлен от тази история, която е поредното добро, за което ви разказваме в нашето предаване, но тук особено впечатлени сме заради чистата истинска детска радост и надежда, с която Дени решава да отреже дългата коса, която си е пазила толкова дълго време, за да прилича на принцеса. Прави го преди седмица. Прекрачва прага на този фризьорски салон. Много недоверчиво. Това чата, но гледам бързо примерно дарени. Но бързо решава, когато разбира, че може да помогне на друго дете, което има нужда от перука, да разреши на фризьорката да отреже нейната дълга коса. И сега аз имам удоволствието да ви срещна с нея, която вече стои доста по-уверено на фризьорският стол и ни се усмихва така чудесно. Здравей, Дени! Добър ден! Добър ден! Кажи ни ти, как реши да дадеш косата си? Трудно ли се съгласи? Лесно. Защо? Защото исках да помогна на болно детенце, което няма коса. А не ти ли е мъчно за твоята косичка? Не. Може ли да ни я покажеш сега? Тя те първа предстои да бъде обработена, след което от нея ще бъде направена перука. Дени преди малко ни я показа, сега ще я покаже и на вас. Разбрахме, че за това хубаво нещо, което направи ти, вече са разбрали и твоите приятели, учители в градината. Ето е отрязаната коса. Какво ти казаха твоите приятели? Ти си много добрицка. И какво още искат да последват примера, ти ми разказа? Те искат да последват като мене, да постъпят. Да, ти се така в момента си един вдъхновител за всички деца от детската градина, където вече си разказала. Сега ще ви срещна и с майката на това хубаво дете, която пък възпитава децата си да бъдат добри, да помагат на другите. Роданка, здравейте! Кажете ни, вие бяхте ли решили предварително, че ще дадете косата на Дени? Не. Здравейте първо. Не, изобщо нито сме говорили, нито е била такава идеята. В момента, в който дойдохме, се сетих, че Мирослава е правила подобни неща и я попитах дали все още го прави. Тя каза да. Попитах Деница дали иска да се дари косичката. Отговорът беше моментален. Да, и така. Нищо. Беше ли, отнели ви време да я убедите в това, че по този начин ще помогне на други деца, ще бъде съпричастна към една изключително благородна кауза? Не, изобщо. Само като чу, че ще помогне на друго дете, тя се съгласи и всичко приключи. А пък фризьорката Мирослава, в чийто салон се намираме в момента, от години се занимава с тази благородна инициатива. При нея десетки жени, мъже дори, деца са дарявали косите си, за да помогнат на хора в нужда. Така ли е? Здравейте! Здравейте! Така е. От както съм се включила в тази кампания, много хора са си дарявали косите. Има клиенти, които са си ги гледали точно за това, за даряване. Има мъже, жени, деца има, за което е много хубаво. Има ли хора, които са дарявали при вас повече от един път? Да, има трима човека, един мъж и една жена и едно детенце, които вече два пъти са дарявали коса. Нека да обясним малко повече на нашите зрители. Примерно косата на Дени няма как да бъде използвана за направата на перука на възрастен. По същия начин косата на един мъж няма как да бъде използвана за друга перука, освен за мъжка, нали така? Точно така. Всяка една коса се напасва по структура, по цвят, по дължина, за да бъде изработена една перука. За една перука отиват около 6 коси, не става с една-две. Доста коси трябва да се напаснат. Като детските косички отиват само за детски перуки, като те даже биват напълно безплатно изработени.
Какво ще се случи сега с тази хубава опашка, която сте отрязала от косата на Дени? Ще претърпи, предполагам, някаква обработка преди да бъде направена перуката от нея? Да, всички коси, които отиват в салона, те биват дезинфекцирани, биват обработени, стоят и се пазят в банки, се съхраняват, докато дойде момента да се изработят в перука. Всъщност, извън техническата част, изключително важно е това заразно добро, което се предава, особено когато идва от деца. Да, така е. Нека на финала на това включване отново да попитаме Дени. Дени, какво е твоето пожелание към всички деца, които те гледат сега в този момент? Ти като един вдъхновител вече на твоите приятели в градината. Какво да им пожелаем заедно? Да са здрави? Да са здрави, щастливи и много обичани. И да не спират да правят добри неща, нали така? Да. Това е, колеги, от Велико Търново, от мен и от 6-годишната Деница, която се превърна в един посланник на доброто в нашия град. Чутен сюжет, Мирела, благодаря ти за него. Не само жестът е важен в случая, разбира се, той е изключително важен. Важно е обаче и това, на което учим децата си. На съпричастност, на емпатия, на грижа за другия. И на желание да сторят добро, разбира се. И накрая към Висшето военноморско училище Никола Йонков-Вапцаров, което навърши 140 години. Най-старото техническо училище в България. Престижен център за подготовка на морски кадри. Неговите випускници служат във военния и гражданския флот на страната или работят като висококвалифицирани специалисти в морската индустрия. Даниела Цекова ще ни разведе из Висшето военноморско училище. Здравей, Мариана, намираме се на борда на кораб, български кораб, който е в Варненския залив. В момента от мостика можем да видим, че вълнението е около 2-3 бала, вали, времето е лошо, но това никога не е плашило екипажите на нашите кораби. Сега намираме се в симулатора на военноморското училище, вече ви стана ясно. Какви са плюсовете от обучението на курсантите тук, ще разберем сега от главен старшина Нешев. Здравейте! Здравейте! Един от най-големите плюсове на Висшето военноморско училище е, че са осигурили един от най-модерните симулатори в света. На тези симулатори ние можем да упражняваме захождане към пристанище, както в момента изпълняваме тази задача, и след което ще направим заставане на кейово място при лоши условия на времето, защото никога не знаем какво ще бъде времето, когато отидем на дадено пристанище, а всичко случва по график. Вие сте четвърти курс специализация корабоводна. Защо избрахте тази професия? Тази професия ми е мечтала от малък. Аз съм от Централна България, град Ловеч. Там е по-малко застъпва на тази професия, но смея да твърда, че аз съм изпълнил своите мечти и съм горд с това. Горд се с това, горди си и много други курсанти, които са от Висшето военноморско училище. Здравейте, казвам на адмирал Медникаров. Добре дошли на борда на нашите симулатори. Кажете ми, за тази последна една година с какво може да се похвали Висшето военноморско училище? Това беше една много особена година. Ние сме изключително горди с това, че бяхме класирани на второ място в света в ежегодната класация на Международната организация на морските университети, което е едно изключително престижно класиране и голямо признание за нашия капацитет. И разбира се, не на последно място, ние сме горди с това, че бързо се адаптирахме към условията на пандемията и успяхме да организираме качествен учебен процес. Адмирал Медникаров, имаше много интересни специалности в последните години. Най-много сме разказвали за военните лекари. Към кои други специалности при вас има интерес? Освен към традиционните ни морски специалности, сега ние обръщаме специално внимание на поне две нови специалности. Едната е кибероперации с нейната гражданска реализация, киберсигурност. И много скоро един от новите хитове на обучението в морско училище ще бъде специалността менеджмент в пасажирското корабоплаване, защото нашето намерение е да започнем да подготвяме ръководни кадри за хотелската част на пасажирското
пасажирските компании. Това е професия, която има много голямо търсене, специално сред жените, дамите в нашата страна. По някакъв начин попречи ли пандемията за подготовката на курсантите? Тя създаде определени проблеми, наложи се да препланираме част от нашите подготовки, но като цяло училището успя да запази темпа на подготовката. Нашите курсанти, студенти получават регулярно своите дипломи и са готови за своята професионална реализация. За финал да кажем, може би подготвяте ли бъдещите капитани за бъдещите нови кораби? Да, едно от новите предизвикателства на нашето училище е да започне подготовката на бъдещите командири, бъдещите офицери на многофункционалните патрулни кораби на военноморските сили, договорът за чието построяване бе подписан в края на 2020 година. И ние сме готови да го направим. Благодаря ви, пожелаваме си наистина попътен вятър и нека сега да дадем пълен напред с главен старшина Нешев и да му пожелаем той да е един от първите капитани действително на бъдещите кораби. А това беше нашата разходка из Варненския залив на мостика на български кораб. С тази разходка завършва предаването ни. Среща утре отново в 5. Добра седмица да имате!